ефектен и се наблюдава в Националната библиотека с статистики и методики. Курса на разработки в училище. След създаване проекта на информационно контрол за правилното на училище на 7 май, ден на радиото и за наблюдаване на научен конкурс от 25 години от раждането на Петър Грибков и учител и Грибков. Днес предстои да подредим две информационни дела, едното е с фотоколажи с специална пътната жертва, а другото с снимки от най-важните изяви в училищните медии като филми. Сега ще видим два филма, които са свързани с участието на Бога в две много важни събития, които ни дадат повод за радост и самочувствие през тази година. Са дресни момина, майко, нали ти взехме малка на мома, нали ти взехме малка на мома, на детка градина, детка градина, детка градина, детка градина, Станислав интереса ме всъщност към вида борбата да предима и дори ми направи забележка, че някой чак да ми изискал добро качество и само каза да помагаме с това. Че ви бихте могли да се възползвате от услугите на другите два творчества. По принцип, да. По принцип. Ами добре, значи през лятото. Значи винаги има много интересни снимки, интересни теми, така че нека да стоят, още повече, че сега предстои